Коя е минимум границата да сме събрани в името на Господа и да сме църква? 2 или 3? А днес сме повече от 2 и 3. И ще видите, че ще дойдат и заспали, на които ще се карам като дойдат. Но сега нека се изправиме заедно, за да се молиме и да призовеме Господа. Святи и праведни Татко, величая Те, Боже, тая сутрин. Издигам Те, Господи, тук на това място и провъзгласявам: Исус Христос е Господ завинаги, Спасител и Избавител на всички ония, които вярват в Тебе, Господи Исусе. Вярват в жертвата, която Ти беше за нас. Боже, днеска прибягваме пред Твоите олтари, Господи. Днеска искаме да бъдем в Твоето присъствие, Боже. Това е купнежа на сърцата ни и се молиме в името на Господ Исус Христос, Боже, на силите. Да бъдеш с нас, да бъдеш сред нас, Боже, днес. Да бъдеш, Господи, възхвалени в центъра на нашето поклонение, защото всичко е от Тебе, чрез Тебе и за Тебе. На Тебе да бъде славата сега и през цялата вечност. Амин. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Купнее и даже премира душата ми за дворовете Господни. Сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Дори в ръбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където да постави пилетата си. При Твоите жертвеници, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. Блажени онези, които живеят в Твоя дом, те винаги ще Те хвалят. Блажени онези хора, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Когато преминават през долината на плача, те я превръщат в място на извори и есенния дъжд я покрива с благословения. Те преминават от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми. Приклони ухо, Боже Яковов, села, Боже щит наш, виж и погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от 1000 други дни. Бих предпочел да стоя на прага в дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава, няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Господи на силите, блажен онзи човек, който уповава на Тебе. Амин. Да хвалиме Господа заедно. Велик е Господ, велик е Той.
Копнежа на човешките сърца днес отправен ли е към това да търсиме Господ? Копнежа на човешките сърца днес свързан ли е с лицето на Бог Всемогъщия, с Неговото свято присъствие? Днес да потърсим Господа. Божието Слово казва, днес ако чуеш гласа на Господа, не закоравявай сърцето си. Днес ако потърсиш Господа, как да го потърсиш? Казва ни Божието Слово. И ще ме потърсите, и ще ме намерите, ако ме потърсите с цялото си сърце. Амин. Да хвалиме Господа. Господ да те послуша скръбен ден. Името на Бога Яковов да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището си и да те подкрепи от Сион, да си спомни всичките твои приноси и да приеме твоите молитви. Амин. Амин. чуе някой гласът ми, отвори вратата, ще вляза при него, ще вечерям с него. И той с мене казва: Господ, алелуя, свят е Бог, свят е Бог, любов и мир и правда, над всичко е Той, свят е Бог, свят е Бог, любов и мир и правда е Той. Апостол Павел ни насърчава с вярата и надеждата, която е имал Авраам, без да е имал повод, причина за каквато и да било надежда, за каквато и да било вяра. Авраам, надявайки се без да има причина за надежда, повярва, за да стане отец на много народи, според казаното: толкова ще бъде твоето потомство. Без да отслабне във вяра, той вземаше предвид, че тялото му е вече замъртвяло, тъй като беше на около 100 години. Вземаше предвид и мъртвостта на Сарината утроба, обаче не се усъмни относно Божието обещание чрез неверие, а се закрепи във вяра и отдаде слава на Бога.
На кой се надяваш днеска? Алилуя, верен отговор. Надеждата ми е Христос. Надеждата ми има име. Не се надявам на управлението на хората, не се надявам на правителството, не се надявам на който и да било. Моята надежда е Христос. Алелуя! Да го възхваляваме и да го издигаме. Благословен да си, Цар. Очакваме Те, Господи. Надеждата ми е Христос, моята светлина е Той, прибежище и канара. Той ме крепи във волята. Каква любов и мир дълбок ми дава Господ моя Бог. Утеха е живота ми, в любовта си ме държи. Христос в път изпратен бе, Бог въплътен в едно дете. Дана любов и праведност, Той е Спасител на света. Умря на кръст, за да плати за моя грях, за всеки грях. Сега Христос е моя път, моя живот платен със смърт. В тъмен гроб положиха Исус светлината на света. Но силата на своя дух Бог възкреси го от смъртта. Така грехът бе победен, загуби сила Той над мен. Аз на Христос принадлежа, купен с безценната му кръв. И нямам страх от съд и смърт, силата на Христос е мен. От изгреба до залеза Исус управлява моя път. И нито сили, нито страх от Него ще ме отделят. В силата ще стоя, уверен в пътя към дома. И нито сили, нито страх от Него ще ме отделят. В силата ще стоя, уверен в пътя към дома. Алелуя! Един проповедник на благовестието на царството имаше с много странно облекло. Той беше облечен в камилска кожа и проповядваше само една единствена проповед. Рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещия Божи гняв? И дойдоха и го попитаха: ти ли си Месията? Той каза: не съм аз. Аз съм глас на един, който вика в пустинята: прав, направете пътя за Господа.
Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но иде един подир мене, който ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. И аз вярвам днес, че силата на Божия Дух е тук сред нас, заради Христос Исус, Божия Син. И нека хвалиме Святия Дух, който е Господ. И както модерните се изразяват днес, аз не съм толкова модерен. Той е официалният представител на Троицата за цялата земя. Духът на истината, който Той свят не познава. Святия Дух, който е в нас. Амин. И чрез Него ние се покланяме на Бога Всемогъщия. Да го възхваляваме и да го издигаме. Амин. Има една дълга молитва в книгата на летописите. И тя е молитвата на Соломон, с която той се моли на Господа
за да е сигурен, че Бог чува молбите и молитвите. Че Господ наистина обитава в този ръкотворен храм. И уверението, което той получава, е присъствието на Господ. И Господ казва: да, послушах молбата ти. Послушахте. Затова, ако людите, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят, изповядат греховете и престъпленията си, ще простя греха им, ще изцеля земята. Амин. И аз днес, тук на това място, вярвам, че не просто говориме на гипскартонения ни таван, но молбите, молитвите, хвалата ни, песнопенията ни стигат до благодатния престол на Бога Всемогъщия, откъдето очакваме отговора на Божията милост. Амин. Господ казва, че е бил намерен от хора, които не са го търсили. Послушал е хора, които не са викали към Него. Защото е простирал ръцете си към уния, които са били Негови. По цял ден, казва, простирах ръцете си към вас, но вие не ме пожелахте. Днеска ние желаеме Бога. Днеска ние желаеме Неговото присъствие. Затова и вярваме, че Той слуша нашите молби и нашите молитви. Амин. Да хвалиме Господа и да го издигаме. Щом потърсихте, избави ме от всички страхове, обърна ме с дреха на веселие. Блажен съм, че надявам се на теб.
детското днеска? Има ли някой от татъка? Доведете децата. Има ли 2-3 деца? Добре. 2-3 е много повече от николко. И те имат специална госпожа днеска, нали? Госпожице Мария. Добре. Ти стана по-голям от мене, бе, човек. Идвайте, Викторе, Илянка, радвам се да ви видя. Кое е това красиво момиче дошло ни е на гости? Заповядай при нас. Идвайте, Божидара. И Самуил е тука. Елате, давайте. Обаче искам и госпожата, която е госпожица, да дойде днеска при мене. Заповядай, Мария. Много съм щастлив да видя как нашите млади хора служат на нашите по-млади хора. И така е правилно, нали, дядо Гоше? От поколение в поколение да издига Господ верни служители, синове и дъщери на Царството. Моля ви да протегнем ръце и да се молиме към децата ни днес. Боже, благославям нашите синове и нашите дъщери в името на Господ Исус Христос, Боже, тая сутрин. И се моля за всеки един от тях, Боже, и за тези, които са тук, и ония, които не са тук, Господи. И ония, които са дигали температура, Боже, и са повръщали, Господи. И за тях се молиме, Боже, да ги изцелиш, да ги благословиш, Боже, да ги възстановиш. Боже, нашите деца са Твои деца, Господи. Ти си ни ги подарил и ние ги посвещаваме на Тебе, Боже, още от сега. И вярваме, Боже, за тях. Вярваме, Господи, че те са благословени от Тебе и онея, които Ти си благословил, Боже, никой не може да прокълне. Те са благословени, святи, праведни, истини, Татко. Моля Те, Боже, да ги направиш разумни и мъдри, Господи. И, Боже, да положиш в сърцата им пътя към Твоя дом, Господи, още от сега. И, Боже, до дълбока старост да не се отклоняват. Специално издигам пред Тебе, Господи, Марийка тая сутрин. И Ти благодаря за нея, Боже, за това, че Ти, Господи, я издигаш, Боже, в това да Ти служи, в нейната вярност, послушност и кротост, Боже. И я благославям, Господи, тая Твоя дъщеря, Боже, да направиш за нея несравнимо повече от това, което ние мислиме, желаеме, защото Ти си Господ. В ръцете Ти ги оставяме, Боже, и за всичко Ти благодариме, Татко. Амин. Изключително послушни да сте днес. Бог да ви благослови. Може да вземете местата си. Айде, и ти можеш спокойно. Дай ръката. Браво. Айде. Как сте тая сутрин? Добре ли сте? Младежите, убийте си телефоните. Благодаря. Останете заедно с нас поне за 1 час още. Днеска съм изключително радостен и щастлив по 2 причини. Първата, защото няма да проповядвам бабо Таня. Днеска ще проповядва Илко. И втората за това, че църквата от Комсала са ни на гости днеска. И те не са на гости, те са си от тях. И приемам критиката сестра Севде за това, че не съм ходил в голямата църква, а трябва да ида, да знаете. Да ме пуснете, братя, да дойда да послужа. Така че с радост днес искам да дам възможност за кратко на сестра Севда или както прецени дали някой от братите да дойда да ни свидетелствуват, след което ще пеем още една песен и брат Илия се е вълнувал повече от 2 седмици за това да сподели слово с нас тази сутрин. Господа те благослови, сестра Севда. Радвам се, че съм между вас. Много давно не ви видях, но от време на време Бог ме подсеща да дойда, защото само това ни крепи. Не мога да се въздържам сълзите. Обичайте Бога от сърце. Не се подигравайте с Него. Бъдете постоянни. Бъдете благословени от Него. Ако ти не си в правилно отношение с Бог, да имаш взаимоотношение, ако ти нямаш правилен живот, не чакай да се промени мъжът ти, не чакай да се промени децата ти, не чакай нищо хубаво, защото центъра и вниманието си ти на Бог. Бог първо иска теб да те усъвършенства. Твоето идване да не бъде празно. Бог за това иска да работи с теб. Много обичам
Не да проповядвам, а да получавам. Много обичам от сърце хората да вярват в Бог. Аз съм само един служител на Бог, друго нищо не съм. Но обичам Бога от сърце, защото знам в кого съм повярвал. Знам в кого съм повярвал и съм уверен в този, който е започнал добро дело в мен и ще го усъвършенствува. Но и това слово е и за теб, защото Той те обича. Бог няма любимци. Бог познава сърцата. Бог познава мен добре, както аз сама не себе си не мога да позная. По същия начин и ти. Юдовото послание, 21 стих. Пазете се в Божията любов. Значи, за да го каже Юда, значи има нещо, което може да ни отнема от любовта на Бог. Има нещо. Павел каза, нито скръб, нито болест, нищо. Да, така е. Но има един, който може да ни отдалечи. И това е моите плътски страсти. И моето плътско виждане и разбиране на Словото. Искам да окаждам на себе си. И когато Бог ми казва нещо на мене, аз го преобръщам, за да бъде на мене ми е добре. Да, аз съм човек. И първо, и знаете колко сме хитри. Много християни има са артисти. Извинявам се за това, което ви казвам. Артисти сме. Идваме тук, сме много тихички, кроткички. Излизаме отвънка, правиме това, което искаме. Бог идва. Трябва да сме покорни и послушни на Божият глас. Бог да ни даде мъдрост. Не се подигравайте с този милостив, жалостив Бог, който те обича толкова много, че даде себе си за теб. Проля кръвта си за теб, за да може ти да намериш Божието царство, за да видиш един ден Неговото лице. Бог не е за подиграване. Ако си тръгнал, тръгни напред. Гледай напред, не гледай на брата, не гледай на сестрата, защото няма да виждаме нищо друго, освен грехове. И всички сме слаби, немощни, имаме някакви неща, които ни пречат. Но аз вярвам, че в Бога, че Бог ще ни усъвършенствува. И затова Бог никога не е казал, гледайте един на друг. А в 12 глава на Евреи какво казва? Начинателя, в когото сме повярвали, нашето зрение да бъде в Него. Не да приличам на краси, не да приличам на моя водач, не да приличам на братя, на сестрата, да видя Неговата дързост, да видя божествената свята любов и това да ме крепи във вярата. Обърнете внимание. Исус идва. И ако Исус се бави да дойде, и това е заради теб, за да се поправиш, за да видиш един ден Неговото лице. Имам страхопочитание в душата си и за това искам да го търся от сърце, с чиста съвет. Ако искаш ми вярвай, ако искаш не ми вярвай. Аз съм пред Бога чиста. И това мен ме окуражава, защото Бог вижда и твоите помисли, вижда и моите помисли. И затова не искам да се докажа пред теб, че съм много свята. Нека Бог да ми види. Нека да бъда като Йов, който казва на дявола, видя ли моя син? Видя ли моята дъщеря? Колко е силна във вярата? Нека да бъдем одобрени пред Бог, не пред човеците. Не да се стараеме да направим хубави проповеди. Не да се стараеме да бъдем, виждаме защото нищо няма да устои пред любовта на Бог. Любовта ще устои. Ние когато обичаме, дали само ще бъдат спасени баптистите, или 50-ните, или си някоя определена църква? Не. Вяра, надежда ще преминат. Но любовта ще устои. Нека да се държиме за любовта. Пред Бога няма българи, пред Бога няма цигани за това, което ние правиме го и още го правиме. И нека да бъдем дързостни. Нека да бъдем против себе си, защото аз съм най-големия враг на моята душа.
виждайки плътските ми страсти, виждам нещата и вместо да давам напред, аз давам назад. И седите сега, чакаш благословение? Няма. Няма. Нека да взимаме при сърце тези думи. Бог да ви благослови, обичам ви. Искам да ме зарадваш някой път. Добре, бъдете благословени. Господ да те благослови, сестра Севда. Заповядай. Добро утро, брати и сестри, в Бога. Благодарен съм на Бог, че сме тук. Днес сутринта в 7 часа имахме молитвено служение и завърши служението. И така с брати и сестри решихме да дойдем тук при вас, да прекараме едно благословено, благодатно време. И нека ви прочета един псалм. Псалм 133. Ето колко е добро и колко е угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, който слизаше по брадата, Аароновата брада, който се стича по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Амин. Благодарни сме, че сме тук. И Бог иска това от нас. Угодно е пред Бог да бъдем в единодушие, в единство, братя и сестри, да хвалим Господ, да се покланяме на Него. И нека това поклонение и хваление не свършва в нашия живот, защото всичко е за Него. И нека сме благодарни за всичко в нашия живот. За семействата ни, за децата ни, за домовете ни. И най-вече, че сме го познали и сме го признали в нашия живот. За наш Бог. Бог да ви благослови и съм благодарен, че сме тук. Бог да благослови вашия духовен водач и всички духовни водачи по църквите. И Бог да благослови словото, което ще се изрече днес. И нека стане живот в нас. Амин. Благодаря ви. Нека да пеем заедно една стара евангелска песен. И тя е: слушай винаги гласът ми, словото ми изпълнявай. Елате, сестри, да пеем заедно.
ценно за Божието Слово тая сутрин. Святи праведни истини, Господи, благодарни сме Ти, Боже, за думите на живот, които Ти имаш към нас, Господи. И Твоето Слово, Боже, не ще се върне на празно, Боже. Както дъждът, който идва, Господи, и не си тръгва на небето преди да е полял, Боже, преди да е напоил земята, така вярваме, че и Твоето Слово към нас, Боже, тая сутрин ще дойде, Господи, и ще влезе надълбоко, Боже, във всяка област на нашия живот, в нашите мисли, Господи, в нашата воля, в нашата съвест, в нашия дух, в нашите души, Господи, в нашите сърца. И те моля специално, Боже, тая сутрин, Господи, за слугата Ти. Издигам пред Тебе Илко, Боже, и Те моля, Господи, да го вдъхновиш, Боже, да го вдъхновиш, Господи, святи души, да го използваш, Боже, и нека той да бъде Твоята уста за нас тая сутрин, Господи. Моля Те, Боже, да мислиш през неговите мисли, Господи, да се изразяваш през неговата уста, Боже, да му дадеш, Господи, чувствителност в духа, Боже мой, към онова, което Ти искаш, святи душе, да кажеш. А Твоето Слово, Господи, е по-остро от всеки двуостър меч. И Боже, днес нека влезне, Господи, до уния тайни места в живота ни, които имат нужда от това да бъдат отсечени и изхвърлени, Боже мой, за да даваме плод. Стори го. Нека стигне Словото Ти, Боже, до уния места, които имат нужда, Боже, от това да бъдат помазани от елея на Твоята благодат. Помажи ни, Господи, изцели ни. Укрепи ни, Боже мой, назидай ни, Господи, изгради ни, за да бъдем съвършенно приготвени за всяко добро дело. Татко, в името на Исус се молиме, чрез Светия Дух с благодарност. Амин. Може да вземете местата си. Брат Илко, заповядай. Те не могат с този микрофон, той е само за пастора, затова не го уважават, гърчат го, събират го, развалят го. Чакай, аз ще се справя. Трябва да имате дълго търпение, между другото. Не е търпение, а дълго. Аз съм от хората, които искат да ръкомахат и ръцете да са свободни, когато говорят, защото съм емоционален. Емоционален съм, да. Имам емоции, както всички вие имате емоции. И днешната проповед свързана отчасти с емоциите. И тя се казва покайте се. Как мислите, че продължава после? Защото наближи Божието царство? Не. Покайте се или по този начин ще умрете. Ако гледаме Божието Слово, ще разберем едно нещо. Че той винаги е на живот и смърт. В двете крайности. Златната среда при Божието Слово аз лично не мога да я намеря. Искам да си живея между грехът и във вярата в Господ, но не се получава. Походката ми, както казва пастора, ми става една крива. И има ги тези неща в моя живот, в която наистина с единия крак ми е здрав, а другия ми е болнав. Има части от живота ми, в които наистина нещата не вървят. В църквата 2 часа неделя сутрин съм свят и на третия час може да не съм свят. Мога да имам вид на благочестив, но отвън да съм лишен от силата му. На какво се дължи това? На актьорска игра, може би? Не. На
недостатъчност, посветеност към Божието Слово. Ще зачета един текст, след което ще почнем да размишляваме върху него. И това е Лука, 13 глава, от 1 до 8 стих, до 9 стих включително. Но заради Божието Слово и Божият авторитет, който е тук, моля ви да се изправите всички на крака. Благодаря. В същото време присъстваха някои, които известиха на Исуса за галилеяните, чието кръв Пилат смесил с жертвите. И той в отговор им рече: мислите, че тия галилеяни са били най-грешни от всички галилеяни, понеже са пострадали така? Казвам ви, не. Но ако не се покаете, всички така ще загинете. Или мислите ли, че уния 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги уби, са били престъпници повече от всички човеци, които живеят в Йерусалим? Казвам ви, не. Но ако не се покаете, всички така ще загинете. Каза и тази притча. Някой си имаше в лозето си посадена смокиня. И дойде да търси плод на нея, но не намери. И рече на лозаря: ето, 3 години как идвам да търся плод на тая смокиня, но не намирам. Отсечи я, защо да изтощава земята? Слушайте. А той в отговор му рече: Господарю, остави и това лято, докато разкопая около нея и насипа тор, и ако след това даде плод, добре, но ако не, отсечи я. Амин. Господ на господарите, цар на царете и лекар над лекарите, сътворителю на всичко видимо и невидимо, благословено да е името, Господи, благословено да е царството Ти. Благодаря Ти, Господи, за възможността, която си ни дал на всеки един от нас, Господи, да сме тук на това място, Господи. Защото знам, Господи, че където сме 2 или 3 в Твоето име, Ти си там посред нас. Господи, Ти знаеш най-добре какво има в нас, Господи. Моля Те, Господи, да промениш умът ни, да промениш сърцето ни. И както се моли Давид, Господи, сърце чисто сътвори в нас, Боже, и Дух постоянно обновявай вътре в нас. Да не отнемаш от нас святия си Дух. Аз допълвам, а не изпълни се святия Ти Божи Дух, Господи. Господи, в много неща грешим, Татко Небесен. В много неща сме стигнали само до разкаяние, но не и до покаяние. Затова Те моля, Господи, в днешното събрание, Господи, не аз да говоря, Татко Небесен, а Ти да говориш, Господи. Ти да намериш скритите грехове вътре в нас, Господи. Ти да намериш там пролуката, в която тайно с кришум се вмъкваме по 1, 2, 3, 4 часа, Господи. И там Те има нашите грехове и ги криеме там, Татко Небесен. Но Ти си казал, Господи, че всичко тайно ще го откриеш наяве. Господи, аз се покаявам, Татко Небесен, и Те моля, Господи, мисли през ума ми, говори чрез устата ми. Нека да бъде Твоята воля. И Те моля, Господи, това да е изцелителна служба, Татко Небесен. Да изцелиш съкрушените сърца, Господи. Моля Те, Господи, да ни дадеш утеха. И това да е отговорът на тези въпроси, които винаги сме имали към Теб. В мощното име на моя Бог Исус Христос, чрез Святия Божий Дух се моля на Отец. Амин. Амин. Благодаря Ви. 13 глава е много интересна и започва по много обичаен начин. Но тя не започва в 13 глава. Тя започва още в 12 глава. Случката започва още в 12 глава. И тя започва по много интересен начин. Нали знаете, че главите и стиховете са прибавени много по-късно. Когато са писали Евангелията, е нямало пунктуални знаци или е нямало запетайки, нямало точки, нямало глави даже. Всичко било слято. По-късно са добавени и главите и стиховете. За какво ви го казвам това?
Казвам ви го, защото когато четете Божието Слово, не казвайте стигнах до 13 глава, защото 12 глава продължава до 14 глава. 13 глава е продължението на 12 глава. И какво започва в 12 глава? Забележете, отворете си, който има Библия. Много е важно да имате Библия в Божието място. Прекалено е важно, особено за мене. Между това, като се събраха едно многохилядно множество, до толкова, че един друг се тъпчиха, той започна да говори на учениците си. Многохилядно множество, представете ли си? Не знаеме колко са, дали са 2000, 3000, 5000, 10 000. В днешно време може да кажем, че това са мега църкви. Нали? Всички искаме просперитет, искаме мега църкви, искаме 20 000 човека да дойдат, искаме 30 000 човека да дойдат. Цял Благоевград, Гоце Делчев, в София, където намерите, всички да дойдат тук. Дали? Да, обаче, между тези хора не всички вярваха. Едни идваха за зрелище, други идваха за изцеление. Амин! Много е важно да идваш с някакъв мотив при Господ. Нали така? Твоят мотив какъв е? Не го казвай на мене, кажи си го на себе си. За какво днес дойде? Защото е неделя и сутрин и ти трябва да дойдеш на служба по навик. Това е едно да си пиеш ритуалното кафе всяка сутрин. Или да се срещнеш с някой, който не си го видял и знаеш, че само неделя сутрин идва, за да се видиш на това място. Или да видиш пастора. За какво си дошъл днес? Какъв е твой мотив? Знам, че всеки един от вас има мотив. Ако съм честен пред вас, аз искам да съм честен, особено на това място, не винаги съм идвал само и само за Господ. Имал съм навици. Не ми се е идвал, не ми се е ставал. Имал такива случаи. Ако някой каже, че е нямал, може би да му излъже. Но няма значение. В тълпата има точно такива хора. И сега въпросът ми е, за какво си дошъл днес? За изцеление, за освобождение. Нали знаем, че Господ е изцелител? Господ освободител ли е? Господ лекар над лекарите ли е? Господ приятел ли ти е? Ако ти е приятел, има условия. И то просто. Аз не крия нищо от вас. Всичко това, което правя, го правя явен. Всичко това е Господ. Но общо взето, Той е моят Бог. То всичко това, което ми дава силата да стана. Да дойда при вас е много... Значи, проповедническата професия, ако има професия, за мен това е подвиг, е много трудно. В американците са направили едно изследване, че ги слагат в топ 10 най-трудни професии в света. Не знам дали го знаеш. Слушайте сега. Идват многохилядно множество при Господ Исус Христос, всякой със своите проблеми. И Господ Исус Христос казва велики проповеди. Една от която притчата за богатият и неразумният. После казва, не се безпокойте, да не се тревожиш. После бдете готови. После казва, не мир ви давам, а разделение. Много интересно. Прочетете си 12 глава. Навързвам ги набързо. После тълкуване на времената. Даже тук е много силно, защото казва лицемерци, знаете кога ще вали, а пък не разбират на днешното време какво е. И между всичкото, тази голяма проповед, идва една група от хора при него, много интересен случай. И му казва, не му задава въпрос, а му казва факт. В същото време пристъпиха някои, които известиха на Господ Исус Христос за галилеяни, чието кръв Пилат смесил с жертвите им. Какво е направил Пилат? Разказвам ви. Проучавах ситуацията в задълбочен вид. Група галилеяни по време на един от празника, не се знае кой е празника, но всички почти казват, че е било Пасха. Нали знаете, че в храма трябва да пренасяш жертви? Пилат е разбрал за тези галилеяни, много интересно, повтарям галилеяни, отишъл в храма и ги убил всичките.
по този начин тези жертви, които те са принасяли, са смесили кръвта им. Жесток дело на Пилат в храма по време на един от празниците. Казват го това на Господ и може би чакат някакъв отговор. Какъв отговор чакат? Те приказват за Галилея. Има едни текстове, които фарисеите казват, от Галилея може ли нещо хубаво да излезе? Да или не? От циганите може ли нещо хубаво да излезе? Как? Европейците казват, от българите може ли нещо хубаво да излезе? Защото кой от вас е бил в чужбина? Добре. Ти откъде си? От България. Даже има хора, които казват, че са от Македония, от Северна Македония, да съм по-точен, не казват, че са от България. Защото когато казват, че са от България, се едно стъпало под всички. Може ли нещо добро да излезе от Гоце Делчев? Може ли нещо добро да излезе от Гоце Делчев в махалата? Според кой? Според Господ, да. Господ не обвинява Пилат. Не им казва, сега Пилат заради тези действия ще отиде в пъкъла. И тези, които имаха въпроси, къде го задаваха въпроса, щеше да имат някакъв отговор. В това многохилядно множество имаше и галиляни. Кои беха галиляни? Апостолите. По-голяма част от апостолите беха от Галилея. Дали са ги познавали според вас? Дали им е било мъчно? А друго, дали Господ е знал този факт? Как? Абсолютно да. Каква е била целта? Това не е въпрос. Каква е била целта на този факт? Съжаление. Какво ще стане с Пилат? Как можеше по време на Пасхата? И най-голямия въпрос. Тези от Галилея са толкова грешни, че по времето на Пасхата умряха. Греховете им стигнаха чак до небето. Даже когато направиха жертви, Господ не прие жертвите и губи. Гледате ли? Нарочно пренасям така, за да почнете да ми давате някакви отговори, които, ако някой ми зададе на мене, и аз така ще направя. Един въпрос към пастора. Пасторът, ти говориш голяма проповед. И аз ти казвам, знаеш ли, че в Израел загинаха 20 човека. Атентат. И ти какво ще ми отговориш? Гледате ли каква е ситуацията? Не разбирам. Чуйте отговора на Господ. Мислите ли, че тия галилеяни били най-грешни от всички галилеяни, понеже са пострадали така? Това са част от мислите, които преди малко споделих с вас. Казвам ви не. Получават някакъв отговор. Но ако не се покаете, всички така ще загинете. Аз не го разбирам. Не. Йоан Кръстител проповядва, покайте се, защото небесното царство наближи. Апостолите по-късно казват, покайте се, защото небесното царство наближи. Господ Исус Христос по-късно казва, покайте се, защото небесното царство наближи. Добре, това означава, че аз имам някакво време, според моето мислене. Но тук казва друго. Ако не се покаете, всички по този начин ще загинете. Сега, за да влезем в думата покаяние, е много важно какво казват гърците за покаяние. Какъв е превода? Защото всяко си го интерпретира по своя си начин. Някои казват, трябва да ревеш. Това са мотиви, ситуации, не знам какво е точно. Обаче гърците, тяхната дума е метаноя. Нали така, пастор?
И това означава промяна на ума. Искате ли да ви зачета текста отново с този... Чуйте как звучи. Мислите ли, че те галиляни са били най-грешни от всички галиляни, понеже са пострадали така? Казвам ви не, но ако не се и промените мисленото, всички така ще загинете. Искаш ли Господа да те изцели? Искаш ли Господа да те освободи? Моля ви се, аз не съм Господ. Господ е този, в който сме се събрали. Да или не? Моля ви се, съживете се малко. А какво иска той от теб? Добре, ти искаш. Аз също искам. Много неща искам от Господ. Но какво иска той от тебе? Как? Най-важното нещо за мен е, когато разбрах, че аз съм грешен, че аз не мога да продължавам по този начин. Не мога да прелюбодействам повече, трябва да спра тези неща. Не мога да лъжа повече, защото има наказание. Не мога да променя начинът си на мислене, око за очи, зъб за чене. Айде бе, тук ли сте? Вие няма ли сте минал живот? Да въвръщам ли някъде, откъдето Господ въвзе? Има нужда, пасторе. Има нужда. Има нужда да проверим какъв е великият ни Бог. Какво трябваше да направя тогава? Според мен е първото нещо, от което Господ започва, е да промени начинът ни на мислене. Бат Бойко, на колко години са покае? Прие Господ. На 20 години. Чичо Ванчо, на колко години са покае и прие Господ Исус Христос? На 35. Батко Валю, на колко години беше? Всичките са с различни възрасти. Кажете ми, как един 46 годишен младеж може да се промени начина на мислене? 46 години е мислил по един начин, възпитан е по един начин и в училище е отглеждан по един начин, приятелите му са едни и на 46 години трябва да се промени цялото разсъждение. Възможно ли е? Но за да продължим, някой трябва да ме напълни вода, иначе ми пресъхна устата. Благодаря ти. Извинявам се. Възможно ли е? А получава ли са при вас? Или сте слушали? Видяли ли сте го? Има ли хора, които в съзнанието ви веднага възникват в тебе и казват да, след като се промени това момче, това момиче, тази жена, този мъж, жена, дете, има в неговото разбиране по друг начин на разглежда нещата. Променил си е мисленото. Не само облеклото, но и мисленото се е променило. Има ли такива хора? Защото много често светът ни обвинява, че тук има непроменени хора. Това е едно от обвиненията, когато казвам на хората, елате в Божия дом да се поклониме, те не казват, нали, хубавите неща, те се фокусират върху лошите неща и аз знам кой ги насочва натам. И той е, ама виж тая, виж тоя, не се променил, 20 години върви на църква. Той си е същия и даже дават заключение, той никога няма да се промени. Това е процес. Това е процес. Това не е така.
За това си има време. Но какво знам от Божието Слово? Ако не си промените начина на мислене, всички по този начин ще загинете. Когато ви казвах, че Божието Слово е крайно, е наистина крайно. И думите на Господ Исус Христос към тази тълпа, многохилядно множество, има в тях провокация. Много често ние, християните, бъркаме покаиването с разкаяние. Искам да направя една разлика между покаяние и разкаяние. Защото е нужно. Това е лека скобичка. Спомняте ли си за Юда Симонов от град Искариот? Един от библейските герои, който е с отрицателен знак и почти няма да слушате проповед за него. След като предаде Господ Исус Христос за 30 сребърника, той покай ли са? Въпрос. Четете Евангелието. А разкай ли са? Изпреварваш. Какво означава разкаяние? Казва ви какво означава покаяние. Покаяние означава да си промениш мисленето. А какво означава разкаяние? И от начало на службата казах, че аз съм малко емоционален. Емоциите много подпомагат за разкаянието. Откъде го знам? Тук съм свидетел. Какво означава разкаяние? Да съжаляваш без мотива да се обърнеш към Бог. А покаянието винаги те води към Бог. Няма покаяние, което да не те води към Бог. Но разкаянието е съжаление. Юда съжаляваше ли? Има още 17 библейски герои, които влезнат в разкаяние, но за тях няма да говоря. Ще говоря за себе си. Извършил съм този грях и в мотива да се покая се разкаявам временно, около 1, 2, 3 часа, на другия ден този грях отново се повтаря. Навик. Някои го наричат порок. Няма да ви карам да вдигате всички ръцете си, които са с пороци. Защото това не е съд. Целта на днешната проповед е покаяние, да си сменим мисленето и да се обърнем към Бог, като изповядаме греховете си. Защото само по този начин се доближаваме до Бог. Чуйте, Господ Исус Христос не спира до тук, продължава. Или мислите ли, че уния 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги уби, са били престъпници повече от всички човеци, които живеят в Иерусалим? Задава въпрос и отговаря сами. Казвам ви не. Но ако не смените начинът си на мислене, или ако не се покаете, всички по този начин ще загинете. Първият случай говореше за Пилат, който съвсем умишлено говореше. Вторият случай за Силоамската кула е трагедия. Направих една статистика колко хора са загинали по време на катастрофа в България. И като ги сравних с жертвите в Украйна, ние ги бием. В лошия смисъл на думата.
направих си труда да видя колко от хората в тази година са болни, се разболяват от рак. И си направих труда, която не е точна статистика, колко човека горе-долу са покаяли. Ние падаме. Това няма да е сладникава проповед. Това ще е горчива в устата ви. Но изцелително. Дали тези хора, които са загинали по нелеп начин, не изживяли годините си, са по-грешни от мен? Пасторе, по-грешни ли са от мен? Дали този проповедник, който го застреляха в Америка публично, демонстративно, имаше скрити грехове и е най-грешният проповедник в целия свят? Остави 3 деца. Проповедник на Божието Слово в днешните усилени времена. Господ Исус Христос, си имам чувството, когато говори това, изкарва едно огледало и го показва към тебе и ти казва: промени мисленето си. Обаче огледалото не гледа тебе, пасторе, а гледа вътрешността на мислите ти. Тези мисли, които още не сме променили. Тези неща от живота ни, в които не смеем да разкажем на глас. Нас не е срам от тях. Омразата, гневът, клюкарството и още много други неща. Много харесвам проповедите за просперитет. Някак си не му осъждат. Някак си му правят по-светъл. С 2-3 нюанса му изсветляват и кожата даже. Да, косата ми става къдрева, руса и се напомпвам без да върна на фитнес. Имам си чувството, че след тази проповед мога да отида в автокъщата и да купя най-скъпата си кола. И докато си видя джобовете, са останали 2 лева, в който жена ми е казала да си купя хляб. Някак си са нереални. Смени мисленето си, обърни се към Бог, падни на колене и се покай. Ще ви кажа нещо за демоните. Всички се стресират. Те знаят ли, че Господ Исус Христос съществува? Така. Някой каза не, някой каза да, несигурност. Знаят ли, че Господ Исус Христос съществува? Да или не? А познават ли Бог? Дайте ми стих. Така. Павел го зная, Исуса го познаваме. А ти кой си? Значи го познават. А според вас демоните вярват ли в Господ? Който каза не, после да ме изчака, ще му подаря най-скъпата Библия, която съществува. Искам да чете само. Значи, демоните знаят за Господ, познават Господ, вярват и треперят. Пастора допълни.
А покаяли ли се за тези всичките неща? Въпрос към вас. Аз не възсравнявам въобще с тях. Знаете ли за Господ Исус Христос, че е лечител, че е освободител, че е ваш Бог? Да или не? Познавате ли го? Чуйте. Имали ли сте лична среща с Него? Имали ли сте такава среща, която е трансформирала живота ви? Имали ли сте така среща, която някой да каже Господ не съществува, аз съм атеист и ти да кажеш не е вярно, ако не беше Господ Исус Христос в правилното време на моят живот, аз щеше да съм умрял. Господ Исус Христос е по-реален, отколкото пастора, който стои пред мене. Имали ли сте такова? Познавате ли го? Говорили ли сте си с Него? Той отвръщал ли ви е? Добре. Вярвате ли в Господ Исус Христос? Тази малка вяра, която като синапово зърно, обаче не е да си го стоите тук, а да го посеете и той ще израсне и ще стане голямо дърво и ще има много плодове. Вярвате ли в Господ? А преди това покаяли ли сте се? Какво ме ползва, ако знам цялото писание и мога да ви го говоря? Моля ви се. Какво ме ползва, ако ви казвам за най-големите ми падения в моя живот и как Господ Исус Христос протегна Неговата прободена десница и ме измъкна от царството на тъмнината и ме сложи в Неговата светлина? Ако още не съм си променил начинът на мислене, пасторе, ако съм си същият, мога да ти говоря за утре, за чудесата на Господ, какви чудеса е правил пред мене, за мене, какви чудеса съм слушал. А ако не ми се променило мисленето, ако съм си същият егоист, който бех преди 20 години и сега даже съм се надраснал в егоизма си. Ако като фараон след всяка поличба се разкаиваше и съжаляваше и след това пак отиваше и начинът на мислене не се промени нито за Бог, нито за Мойсей, нито за израелевия народ. Защо ви казвам за фараон? Много често се оприличаваме като фараон. Съжаляваме за тези неща, гледаме, че имаме проклятие в живота си, но не се покайваме, не искаме да променим обстоятелствата, не искаме да променим начинът си на мислене, продължаваме в същото темпо и след 2-3 дена забравяме, че има болести върху нас. Ще го кажа по-силно. Забравяме, че сме болни. Защото живота ни има разкаяние, емоционално, от проповед, от песен, със сълзички по време на служба, но след 2-3 часа начинът ни на мислене въобще не се е променил. И всичко това, което говорим, няма действие. Имаме размяна, несъвпадение между устата и ръцете ни. И имаш удар от Господ в добрия смисъл на думата. Да се върнеш при Него и ти не го разбираш. И си даваш още един етап от живота си, има време. И сърцето ти се закоровява. Все повече и повече. До такава степен, че вече свиква с проблемите, които са в къщи. Ще го повторя. До такава степен се закоровяваш, че свиква с проблемите вкъщи. Болестта приема за нещо нормално.
това, че във всяка една сфера от живота си се проваляш, вече ти става начин на мислене и е нещо нормално. И всички трагедии вече покрай теб не ти са интересни, защото вече това е твоят начин на мислене. Ти трябва да се оплачеш от Бойко Борисов, от кмета, от пастора ти, от жена ти, от мъжа ти, от децата ти, от всеки един, който вече не искаш да имаш приятели, защото всички приятели според теб ти са лицемери и са двулични. Свикваш цялата тази обстановка, сменя се физиономията, тя става тъжна, ти си един намусен човек, който вярваш в Господ Исус Христос. Така ли? Не. Това не е вяра в Господ Исус Христос. Вярата в Господ Исус Христос за мен лично е: един път ако падна, ще стана ли? Два пъти ако падна, ще стана ли? Три пъти ако падна, ще стана ли? Може би на четвъртия път ще кажете не. Петия път, шестия път, седмия път. А защо ми казвате? Защото правене 7 пъти да нападни, пак ще стане. Ще избърши праха си и ще каже: сега е време ти да падаш. Покайвам се от всичките си грешки и престъпления, които съм направил в съзнателния и несъзнателния ми живот. Искам да съм Твое дете, Господи Царо Всемогъщ и праведни, и да приличам на Теб. Искам да съм в пълния смисъл на думата християнин, човек, който е помазан и където стъпи, не аз да се страхувам, а демоните да треперят. Искам да съм в пълния смисъл на думата християнин, когато върва в болницата, болестите да се махат, както при Петър с сянката му. Но за това нещо трябва да си оправя взаимоотношението с Господ Исус Христос. Царят на царете и лекар над лекарите, сътворител на всичко видимо и невидимо. Този свят, който вие виждате, е само 50% от това, което вие не можете да видите. Защото за вас, за мен, има битка сега в момента. Откъде трябва да започне? От начинът ни на мислене. Как трябва да мислим? Въпрос. Как трябва да мислим? То е записано е тук. Докато има хора, които не знаят дали демоните вярват или не вярват, няма да се оправи начин на мислене. Защото начинът ни на мислене не започва с мотивационни проповеди, колко и да са хубави. Нито с Юли Тонки, каквото и уважение да имам към него. Начинът ни на мислене започва само и единствено с Божието Слово и Божият авторитет, който е даден на нас, човеците, да се назидаваме. Изобличение ли е Божието Слово? Насърчение ли е Божието Слово? Поправлява ли, когато грешиш Божието Слово? А ти обиждаш ли се? Защото много хора, когато някой им каже: станал си дебел, се опитват да си глътнат корема веднага и да кажат: не, аз съм ослабнал. Това не е факт. Факт е, че си дебел. Какво трябва да коригираш? Храната и да спортуваш. Нормално е. Няма нужда от оправдание в днешно време. Всичко е видимо и за тебе, и за мене. Обаче казва и една притча, в която притча мен много ме боли. Някой си имаше в лозето си посадена смокиня и дойде да търси плод на нея, но не намери. И рече на лозаря: ето 3 години как идвам да търся плод на тая смокиня, но не намирам. Отсечи я. Защо да изтощава земята?
А той в отговор му рече: Господарю мой, остави и това лято, докато разкопая около нея, насипе тор, и ако след това не даде плод, добре, отсечи я. Слушали сте проповедта за смокинята, че винаги смокинята е свързана тясно с Израел. И понеже сте слушали, аз ще подминя. И ще говоря на хората, които истински са покаяни, истински следват Господ Исус Христос, имат радостта на Господ, но имат една празнота в сърцето си, че близките до тях не са в събранието. И се молят за тях и се постят да се покаят или да сменят начинът им на мислене, но не става. 1 година се молите, не става. Опитвате се с действие, с много неща да покажете Божията любов, но сърцето им е по-твърдо от камък. Моля ви се, убийте ги тези телефони. За моята жена имах битка. Даже е слаба тази дума, ще използвам думата война. Аз се покаях, тръгнах към Господ, но тя си стоеше в нас. Тя се покая по-късно, Господ на благослови, и сега жена ми е бремена вече в 9-тия месец на 3-то. Но виждате ли някъде моя баща? В тази редица ли? Майка ми тука ли? Племениците, сестрицата ми тука ли са? Колко от вас са сами и неговата половинка няма? Да си вдигнат ръката. Моля се. 1 година. 2 години. 3 години. Господи, не ги вземи още. Знам, че не са се покаяли. Преди малко говорих точно за това страшно слово. Остави ги още малко. Ще постя повече. Тор. Ще поливам повече. Със сълзите ми. Ще говоря колко си истинен. Моля те, докарай ги в Божието присъствие. Остави ги и това лято. Ти знаеш скръбта на сърцето ми, Господарю. Искам всички да се спасят. Както моето семейство, всичкото. Така и неприятелите ми. Искам да ми са много добри приятели. Но само и единствено, ако са при Тебе, Татко Небесен, иначе друго лицемери. Остави тази братва. Веднъж, една неделя сутрин,
още благовествах на батко Валю. Бехме се разбрали да го докарвам на църква. И той ми звъни и изприварва. И аз му казвам: бате, 5 минути съм долу. Не, Ило, вика. Изчакай. Дядо ти е в болница на жена ми, баща й, Валю. Дядо ти е в болница, вика, ела. Облеках се по най-бързия начин. Видях полиция и видях как му слагат ток на сърцето. И след малко един от полицаите дойде и ми каза: съжалявам много, моите съболезнования. Върви, кажете на единствената му дъщеря, която има дете на 6 месеца. 10 години нямахме деца. Искам това да се повтаря повече. Не искам. Има път, има спасение. Има на всеки един проблем разрешение и той се казва Господ Исус Христос. Не се казват доктори и лекари. Вярвам в тях, че Господ ги е призовал по един или друг начин. Но вярвам единствено в Господ Исус Христос и че моите молитви, които са пренесени, Господ ще ги чуе. И тази празнота, която има в сърцето ми и в много голяма част от вас, ще се запълни. И тогава, пасторе, ще дойдем с многохилядно множество, с всичките ни бащи и майки, и деца, и родители, и приятели, и брати и сестри, и ще се покланяме заедно на Господ Исус Христос. За това мечтая. Открих Спасителя. Амин да каже църквата. Открих начина. Много откриватели има в този свят. Някой открил Америка, някой открил тока, крушката. Аз открих най-важният. Аз открих Господ Исус Христос. Кога разпознах, че Той ме обича мен? След като ми прости, бе. Представяте ли си? Има една притча, който един имаше 60 милиона, 90 милиона заем и той му го прости. Моя заем към Господ, не знам в каква валута се изчислява, ама беше огромен. Дой е тук. И не беха левове, паунди, евро, беха проблеми и грешки през живота ми, които съм направил. И никой не можеше да ги заличи и да ги скъца и да ги сви и да ги вкара в кошчето за бокуга и да каже: опростен си. Колко от вас са имали заеми, след като изплатят заема последната вноска, имат вече тази усмивка на лицето си и казват: свърши се! Колко от вас са имали тази? Представете ли си какво нещо е, когато всичките си грехове, които си направил 45-46 години, и Господ ги хване и казва: Валю, аз те обичам. Аз те обичам. Промени си начина на мислене. Покай се. Как се чувстваш? Лек. Защо си лек? Проблемите тежат. Грешките тежат. Всичко това, което ти пречи, ти тежи. И така. Тези хора очакваха отговор от Господ Исус Христос. Но разбраха най-ценния урок. И то е: трябва да се покаем. Трябва да сменим начинът си на мислене. Да не е емоция, да не е разкаяние, а да е покаяние.
нещо, което да държи влага цял живот. Аз се покаявах пред Господ в продължение на 9 месеца. Всеки ден. На колене с плач. Първата ми Библия, която подарих, беше цялата в сълзи. И всеки един стих оживяваше за мене. Ставаше жив. Страхопочитанието към Бог тогава се появява. Тогава знаеш пред кой стоиш. Тогава ще знаеш, че закъснението на църква, ами Господ е преди мене, Той ме чака. Аз вървя на най-спешната среща в живота ми. Пастор Ева. Добре, да ние не се ли покаяхме преди 30 години? Трябва ли пак да се покаям? Добре, де, аз нали съм казал молитвата на каещия се грешник? Пак ли трябва да се покая? Като ме кръсти във водата, нали там си изповядах греховете и пак ли трябва да се покайвам? Покаяние. 6 от 7-те църкви в книгата Откровения на Йоанна, към тях Господ има препоръка. И препоръката е: покай се. Покай се. Има едно място, което ние много добре знаеме, то е Откровението на Йоанна, 3 глава, 20 стих, нали? Ето, стоя на вратата и хлопам. Кой казва тия думи? Господ Исус Христос. Ето, стоя на вратата и хлопам. И ако някой отвори вратата, ще вляза. Нали така? Тоест, къде е Исус? Къде се намира Исус? Стига сте били супер духовни, сърцата и така нататък. Слушайте ме внимателно. Къде е Исус, когато хлопа? Това не е ли църква? Това не е ли църквата в Лаодикия? Това не е ли Лаодикийската църква, в която има богослужение? Това не е ли църквата, в която хората се молят, хвалят Бога, проповедниците проповядват? Кой го няма там? Най-важният. Няма го Господ. Няма го Исус. Няма го Исус. Много хора днеска, много църкви днеска, много семейства днеска, много животи днеска четат Илко, молят се, ходят на църква, дават си десятъка и даренията, но не са се покаяли. Не са се променили. Не са се променили. И живота им е като това смокиново дърво, посадено в центъра на Божията градина. Имащо всички възможности да ражда плод. Но има нежелание. Нежелание да роди. Нежелание. Днеска си мисля, че сме на най-доброто място. И около нас има и вода, и тор, и слънце, и всякакви обстоятелства за това да дадеме плод. Но защо сме безплодни? Марина беше на една женска конференция преди няколко години и темата беше покаяние и ми казва, че една от сестрите е дошла на амвона с една брадва. С една брадва. Ако трябваше Илко да илюстрира тая проповед днеска, трябваше пред кръста да сложи една брадва
или една моторна режачка. Ако не се покаете. Вижте, Исус очаква хората да се покаят. Исус е в очакване на това хората да започнат да променят своя начин на мислене. Исус е в очакване да види как всичкото това знание, което имаш, всичката тая благодат и време, което имаш, се обърне в променен начин на живот. Исус е в очакване. И той казва, ако не се промените, ако не промените начина си на мислене, ако не се покаете, Панчо, не мога днеска да те успокоявам, брат. Да ти кажа, няма страшно. Не мога днеска да ви кажа, абе Илко беше много остър, ама той, защото е млад. Карайте го по-спокойно. Сега. Няма страшно. Не. Илко, една бременна жена казала на доктора, докторе, дай ми нещо да спре да ме боли. Доктор й казал, не мога да те излекувам, ще трябва да родиш. Братя и сестри, църква на Господа, синове и дъщери на живия Бог, без истинско покаяние, без ежедневно покаяние, без постоянно покаяние, Бог ще е извън живота ти. Чуй ме! Бог ще е извън живота ти. И после, ама защо, Господи, това се случва в моя живот? Господи, ама защо това се случва в моя живот? Боже, къде си? Там, където си ме оставил. Извън живота ти. Извън семейството ти, извън църквата. Днес вярвам, дълбоко вярвам, че пробудената десница на Исус е чукала на твоето сърце. Е чукала на вратата на църквата на пълното Евангелие. Една стара евангелска песен има. Хлопа, хлопа, кой е там? Един царски пътник има, който стои отвън. Припева на песента е, че резетата и ключа много са ръждясали. Много са ръждясали. Очакването на Господ към всеки един от нас днес е тая промяна на нашата мисъл да стане решение и да стане още нещо. Действие. Как щеше земледелецът да разбере, че тая смокиня се е покаяла? По плодовете, които е родила. Как аз да разбера днеска, че Валери се е покаял на 46 години? По плодовете. По плодовете ще ги познаете. Не по думите. В това християнство бъктам от думи. В тия евангелисти, тия набожни хора, само думи. А действия? А плодове? А дела? Покайте се и принасяйте плодове, достойни на вашето покаяние. Плодовете трябва да се раждат. Защо? Бере ли се тръни, как беше, грозде от тръни? Не. Смокини от репе и берат ли се? Не. Доброто дърво ражда добри плодове. И тук аз виждам дървета, посадени от Господа, при потоци води, които трябва да дават плода си на време. На време. За всичко си има време. И плода е време. И 3 години е седяло това растение, това дърво всред градината. Господ не е несправедлив. И времето, което днес имаме, трябва да ни доведе до покаяние.
да ни доведе до осъзнато решение за промяна на нашия живот. Господ да ни благослови. Нека сведеме главите си в молитва. Свети и праведни Царю, ето ни, Боже, пред Тебе сме, Господи, в днешния ден. В пълна осъзнатост и отговорност, Боже. Господи, изповядвам греховете си, Боже, пред Тебе. И съм прозрачен, Господи, и Ти можеш да ме видиш, Боже, отвътре. И не мога да скрия от Тебе нищо, Господи. И аз Те моля, Боже, всяко мъртво дело, което съм извършил, което не принася плод, Господи, да ми простиш за него, Боже. Прости ми, Господи, за всяка глупава дума, Боже мой, която е била празно изговорена. Съжалявам, Господи, прости ми. Прости ми, Боже, за всяка мисъл, Господи, на която съм дал внимание и място, Боже мой, в моя ум, Господи, която е била грешна, порочна, Боже мой, безплодна. Прости ми, Господи. И, Боже, днес, Господи, изповядам греховете и престъпленията и на цялото събрание, Боже. И в молитва на покаяние, Господи, дълбоко съжалявам и Те моля, Боже, на силите, да простиш греховете и престъпленията на всички нас, Боже. И в Твоята благодат и в Твоята милост, Господи, да ни дадеш шанса на това да промениме начина си на мислене, Господи. Да се обърнеме, Боже, към Тебе, Господи. Да направиме, Боже мой, действие към Тебе, Господи. В това да се приближиме до Тебе, Боже, на силите. Не с думи, но с сърцата и с живота ни. Боже, моля Те, Господи, когато си тръгнеме от това място, Татко, да си тръгнеме с променен ум и с решение, Господи, да се посветим и да служим само и единствено на Тебе. Благословен да си, Татко, сега и завинаги, Царю. Благодаря Ти, Боже. Амин, Господи. Амин.